Сега ще ви покажа как може да си направите една украса за елхата. Лесно е, елементарно е, не са ви необходими много материали. За целта ще ви трябва някаква панделка, лепило, брокат, молив, линия, ножица и естествено картон. Играчката, която ще направим за елхата, е една елхичка. Ще ви покажа как трябва да оразмерите своя картон, после как да я сгъните, залепите, да сложите панделката и броката. За първото връхче на елхата ще ви е необходима една лентичка с ширина от 5 см. Очертавате. За следващата част на елхичката ще ви е необходима една лентичка от 7 см. И нея също очертавате. И за най-долната част на елхичката ще направим лентичка от 9 см. Така елхичката ще стане с една средна големина. Тази елхичка може да я поставите и към коледния си венец. Може с нея да декорирате опаковката на вашия подарък. Следващото нещо, което ще направим е, след като сме очертали тези три ленти, е да ги направим на квадратчета. Т.е. лентичката беше широка 5 см, сега и височината ѝ ще бъде 5 см. Т.е. за една елхичка ще са ви необходими две квадратчета от по 5 см. Оразмеряваме и разчертаваме. Следващата ни лентичка беше от 7 см. Значи за нея ще направим квадратчета от 7 см, също два броя. И последната лентичка, която беше от 9 см, там ще направим две квадратчета по 9 см. След като сме разчертали картона, взимаме ножичката и изрязваме.